Здравейте! Аз съм Лора Русанова, майстор практик тест и пренареждане на матрицата към Бареб, интегративен терапевт, педагог, магистър-психолог. Използвам семейните констелации като помощен метод в своята терапевтична дейност. Здравейте! Аз съм Иляна Георгиева, практик рейки, практик тест и пренареждане на матрицата към Бареб. Темата на днешната ни тест практика и медитацията след нея са в резултат на много ваши желания, които изявявахте на лични или съответно на имейли и по Viber. И днешната тема е да се завърна при себе си след токсична връзка. Понякога любовта ни води в места, които не винаги изглеждат като любов. Токсичната връзка често не започва като такава. Имаме хубави обещания, близост, внимание. Но постепенно тя се превръща в място на съмнение, болка и объркване. Токсичната връзка е връзка, в която има един постоянен емоционален дисбаланс. Често се чувстваш виновна без ясна причина. Нуждите ти се пренебрегват, усмиват. Наричана си луда. Има манипулация, контрол, ревност, пасивна агресия. Започваш да се съмняваш в собствените си преценки. Чувства се малка, изгубена, недостатъчна. С времето човек, който е в такава връзка, започва да губи свързаността със себе си, с интуицията си, със стойността си, със силата да казва не, със способността да се доверява. И дори когато връзката е приключила, тялото и сърцето много често продължават да носят тази преживяна болка. Може да има гняв, срам, страх от бъдещето, усещане, че си напълно разбита и неспособна за нова връзка. Но това не е истина. Истината е, че всичко, което си дала в тази връзка, любов, грижа, внимание, е част от теб. И тя не е изчезнала, тази част от теб. Не е изчезнала. И сега е времето да я върнеш на себе си. Днес няма да се борим с миналото. То вече си отишло. Няма да се обвиняваме. Няма да се натискаме, за да простим. Просто ще се върнем при себе си. Бавно, с любов, с една стъпка, с един дъх, с едно потупване, с един кръг от тест след друг. Как техниките за емоционална свобода, с които ще работим днес, помагат след преживяна токсична връзка? Те сработят директно с нашата емоционална памет. Токсичните връзки оставят следи не само в ума, но и в тялото. И когато ти се преживява емоционално отхвърляне, обезценяване, манипулация,
твоето тяло и нервна система са се научили да живеят в режим на стрес, дори и след края на тази връзка. Те активират емоционалната памет, но в една безопасна среда, за да помогнат на тази памет да се преработи и да се освободи. Те успокояват нервната система. Както знаем, те разблокират енергийните меридиани. Когато потупваме по акупунктурните точки, които са окончания на тези енергийни меридиани, ние изпращаме сигнали до амигдалата. Това е частта от мозъка, отговорна за страха и заплахите. И като резултат, нивото на кортизол, нивото на хормона на стреса спада. Мозъкът ни получава сигнал. Вече си в безопасност. Това позволява на тялото ни да пусне старите защитни механизми, които вече не са ни нужни. Те свързват логичния ум с емоционалната истина. Една от силните страни на ТЕС е, че не отрича негативното, което се е случило. Не отрича негативното, което преживяваме, а го признават, валидират, преобразуват. Когато казваме, въпреки че ме боли, въпреки че чувствам вина и съмнение в себе си, аз дълбоко и напълно приемам себе си, ние създаваме мост между болката и приемането. Това противоречие първоначално може да изглежда странно на много от вас. Когато някой го чува за пръв път, дори се усмихва подигравателно. Но всъщност именно това противоречие, което изричаме, потупвайки с ТЕС, деактивира автоматичните програми за самосаботаж, вина и срам. ТЕС възстановяват нашето чувство за контрол и лична сила. След токсична връзка всички знаем, които са преживели, често се чувства безсилие и усещане, че не може да се довериш дори на себе си. Нямаш контрол над емоциите си. Не знаеш откъде да започнеш да се възстановяваш. Прилагайки ТЕС, ти сама избираш върху каква емоция да работиш. Коя е най-силната ти емоция в момента? В какво темпо? Кога да спреш? И тази възстановена твоя автономия е лечебна сама по себе си. Чрез ТЕС, техниките за емоционална свобода, се създава и един нов вътрешен диалог. Много често, не само по време на, но и след края на токсичната връзка, вътрешният ни глас звучи като този на бившия партньор и ни казва: ти не струваш. Никой няма да те обича такава, каквато си. Ти си трудна, ти си проблемна, ти си виновна. Чрез ТЕС ние съзнателно заместваме този агресивен глас с един нежен, подкрепящ, автентичен вътрешен диалог. Не с фалшив позитивизъм, а с едно дълбоко признаване на собствената стойност. Чрез ТЕС, ако трябва да обобщим, ние не просто облегчаваме емоционалната болка след токсична връзка. ТЕС, техниките за емоционална свобода, възстановяват връзката ни със себе си след тази връзка, след токсичната връзка. ТЕС практиката, която ще направим днес,
е насочена именно към освобождаване на болката и възстановяване на любовта към себе си след токсична връзка. Както в много други тест практики, така и тук, може би задължително тук, ще използвам и мантрите на Хо'опонопоно. Самата техника е лечебна и подпомагаща дълбокото емоционално възстановяване. Говоря за Хо'опонопоно. Защото токсичната връзка, както споменахме, оставя емоционални следи вътре в нас. Вина, срам, гняв, обида. Загуба на идентичност. Усещане, че не си дала достатъчно или че си дала себе си, оставяйки с празни ръце. Хо'опонопоно работят точно с тези дълбоки и често несъзнавани болки, които са в един по-долен пласт. Хо'опонопоно не анализира, а изчиства с любовта. Мантрите на Хо'опонопоно носят прошка и възстановяване на вътрешния диалог със себе си. Когато казваме съжалявам, това е признание за болката, за допуснатите избори или пропуски. Моля те, прости ми е освобождаването от вина, включително несъзнателната вина към себе си. Благодаря ти е приемане на урока, такъв какъвто е бил. Обичам те за връщането към себе си, към душата, към вътрешната стойност. Хо'опонопоно помага да се прекъсне енергийната връзка, защото след токсична връзка много често остават незавършени емоционални цикли. Вътрешни обещания от рода на ще те обичам вечно. Идентификации и болка, която не е твоя, но е останала в теб. Мантрите действат като една енергийна чистка. Връщате обратно в центъра ти, в тялото ти. А за връщането към себе си винаги изисква състрадание. С тез ние изваждаме емоциите и ги неутрализираме. С Хо'опонопоно отваряме сърцата си, за да се прегърнем там, където сме били най-наранени. Затова ги и комбинираме. Тез признава, въпреки че нося болката от тази връзка, Хо'опонопоно галевно ни шепне: съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Мантрите ги насочваме към себе си, във връзка с преживяната токсична връзка, за да се освободим напълно. Сега започваме с измерване нивото на интензитет от 0 до 10 по отношение на болка, срам, гняв от токсичната връзка, в която сме били. Когато си мисля за тази връзка, за този човек, за ситуации, в които съм била, колко силна е емоцията от тези чувства в тялото. От 0 до 10. Запомняме или си записваме числото. След което преминаваме към установката, чрез потупване по карате точката и трикратното изричане на: въпреки че нося тази болка от токсичната връзка и тя ме разяжда отвътре,
Аз дълбоко и напълно приемам себе си. Въпреки огромната болка, която нося в себе си от токсичната връзка, аз приемам всички свои чувства. Въпреки че нося толкова болка от това, през което преминах, аз приемам себе си и всичките си чувства. И започваме с потупване по акупунктурните точки, изричайки определените утвърждения. На върха на главата тази болка все още е тук. Между веждата толкова много разочарование отстрани на окото. Бях наранена под окото. Чувствам се изтощена под носа. Понякога обвинявам себе си. На брадичката толкова много съм объркана. На ключицата. И тази болка все още живее в тялото ми. Всичко това под мишницата, всичко това все още е в мен. На върха на главата все още нося болката и в мислите си. Между виждите все още усещам цялото това объркване отстрани на окото. И съм толкова уморена от всичко това под окото. Исках да бъде различно. Под носа част от мен все още се връща към спомените. На брадичката. Но вече знам, че нямам вина за случилото се. На ключицата. Просто ми е трудно да пусна. Под мишницата. Но съм тук и това вече е достатъчно. Поемаме дълбоко въздух и издишаме един път. Поемаме дълбоко въздух и издишаме втори път. Слагаме ръка на сърдечната си чакра и с много любов към себе си произнасяме мантрите на Хоопонопоно. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Поемаме дълбоко въздух и издишаме и продължаваме със следващия рунд от потупвания. На върха на главата мога да си позволя да пусна всичко това, което нося като болка. Между веждите. А и не е нужно да нося всичко сама отстрани на окото. Това не е моята вина. Под окото. Позволявам си да дишам под носа и да отпусна малко от това, което е вътре в мен. На брадичката. Позволявам си лекота. На ключицата. Имам право да се освободя. Под мишницата. Мога да върна силата си. На върха на главата. И може би е време да се завърна при себе си. Между веждите. Може би е време да си припомня коя бях преди болката. Отстрани на окото. Тази минала връзка не ме определя. Под окото.
И сега започвам да усещам малко повече спокойствие под носа. Дори и да не е напълно ясно, усещам, че съм на прав път. На брадичката. Давам си време. На ключицата. Позволявам си нежност. Под мишницата. Вече мога да избера себе си. Поемаме дълбоко въздух и издишаме един път. Поемаме дълбоко въздух и издишаме втори път. Слагаме ръка върху сърдечната чакра и с много любов и нежност казваме на себе си, на нараненото си от токсичната връзка вътрешно аз. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Поемаме още един път дълбоко въздух и издишаме и продължаваме към последния рунд от потупвания. На върха на главата. Сега се връщам към себе си. Отстрани на окото. Обичам това, което съм. Отстрани на окото. Заслужавам здрава, нежна любов. Под окото. Избирам да се грижа за себе си. Под носа. Избирам да си вярвам отново. На брадичката. Аз съм достатъчна. На ключицата. Моето сърце лекува. Под мишницата. Любовта, която търсех, е вътре в мен. На върха на главата вече усещам себе си. Отстрани на веждата. Любовта в мен расте с всяко мое вдишване. Отстрани на окото заслужавам мир и вътрешна тишина. Под окото грижата за себе си не е слабост. Под носа аз се доверявам на пътя си. На брадичката. И съм ценна, дори в моментите, в които съм уязвима. На ключицата. Всеки ден се завръщам все по-близо и все по-навътре в себе си. И под мишницата. Аз съм любов. Аз съм дом. Поемаме дълбоко въздух и издишаме един път. Поемаме дълбоко въздух и издишаме втори път. Слагаме ръка върху сърдечната чакра и с много любов и нежност казваме на своето вътрешно, наранено от токсичната връзка дете. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Съжалявам, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. Поемаме още един път дълбоко въздух и издишаме и преминаваме към проверка на интензитета. Колко силна е емоцията сега? Сравняваме с първоначалното число. Ако се наложи, повтаряме кръговете, за да продължим с разтоварването.
Ще завършим с визуализация. Връщам себе си след токсична връзка, в която ще ни води моята колежка Илияна Георгиева. Визуализация. Връщам си себе си след токсична връзка. Настани се удобно. Легни или седни. Постави длан върху сърцето си и поеми дълбок, бавен вдъх. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай напрежение. Позволи си да почувстваш тежестта на тялото върху повърхността, върху която седиш. Земята те държи. Всичко, което си преживяла, може да бъде пуснато. Бавно, сега, тук. Покани в ума си образ на красиво, спокойно, естествено място. Може да е поляна, гора, плаж, светла стая, вътрешен храм. Каквото и да изникне, позволи му да бъде там. Огледай се. Какво виждаш? Как ухае въздухът? Почувствай се в това място. Защитена, приета, цяла. В далечината или съвсем близо до теб стои едно момиче. Това си ти. Част от теб, която някога си е оставила в онази връзка, в онази болка. Погледни я. Как изглежда? Какво чувства? Какво иска да ти каже? Сега се приближи и я погледни. Или я прегърни, или просто и кажи: вече си в безопасност. Вече си с мен. Обичам те и никога няма да те изоставя. Позволи да се приближи. Позволи да се слее с теб. Може би влиза в сърцето ти или в слънчевия сплит.
Почувствай как се връща на своето място вътре в теб. Остани за момент с усещането. Аз съм цяла. Аз се върнах при себе си. Аз съм дом за себе си. Почувствай как дишането ти става все по-дълбоко. Как сърцето ти се отпуска. И как с всяко вдишване усещаш повече принадлежност към себе си. Когато си готова, може да се раздвижиш бавно. Да поставиш отново длан върху сърцето си и да прошепнеш нежно на себе си. Аз съм тук. И това е достатъчно. Остани още известно време в това състояние. Раздвижи леко крайниците си. Отвори бавно очи, завръщайки се тук и сега. Това беше всичко за днес от нас. С много обич. Довиждане.